Но сега в студиото е Ивайло Иванов, управител на Интерекспо Център, а темата е как ще разработят изложбените зали и зали за семинари в условията на световна пандемия от COVID. Здравейте! Здравейте! Как ще работите? Надявам се да можем да работим и да продължим да работим добре. В момента има един казус, който възникна вчера, онзи ден всъщност. Да, вече, вие сигнализирахте, затова ви поканих да казвате. Където има разминаване на мерките между изложения, конференции и друг сходен тип културно-развлекателни събития или базари. Виждаме в три отделни точки три разнопосочни мерки, а много често те използват едни и същи зали за провеждане на събитието, което води в момента до едно объркване в целия бранш. Например? Например, за изложения и конференции дефиницията извън метър и половина дистанция и носене на маски, където е за всички се прилага сектори. За изложения и конференции се казва допускат се до 30 човека. Например, за културни и развлекателни събития до 30% от капацитета на залата. За базари няма ограничение на броя на хората. За търговски обекти има един човек на 3 квадратни метра. Пример давам, нашия комплекс разполага с 15 000 квадрата зали. Ако аз вътре направя търговски обект, да го наречеме, мога да пусна 5 000 човека. Ако направя изложение, мога да пусна 30 човека. Абсолютно предполагам неразбиране на естеството на бизнеса. Същото е за една конгресна зала. Ако аз направя днес сценично представление, ако залата е с капацитет 1000 човека, аз мога да пусна вътре 300 души. В същия ден, ако искам да направя конгрес в тази зала, мога да пусна 30 човека. Риска за хората е еднакъв. Мерките би трябвало да са еднакви за всичките сектори. Ние не искаме нищо по-особено за един или друг сектора да са логични и сходни. Сега има така да се каже, два варианта. Един е да преименувате мероприятията, за да използвате 100% от възможния капацитет, който ви е разрешен. А другия вариант е да разговаряте с хората, които изготвят тези наредби. Влязохте ли в някакъв диалог? Да, вчера изключително бърза реакция и благодарност искам да изразя към екипа на Българска стопанска камера и екипа на Българско конгресно бюро, които още в първите часове на деня изготвиха становище. Влязохме в контакти с Министерство на здравеопазването. За съжаление, в момента сме стигнали така до една стена. Надявам се да може да преодолееме нещата. Какво значи стигнахме до една стена? Запознахме се с как функционира цялата система, но всъщност заповедта на министъра, която в случая е подписана от заместник министър Пенков, се базира на доклада на главния здравен инспектор Ангел Кунчев. Те са карантинирани. Да, който сега, за да можете да прецизират допълнително мерките, би трябвало да напише нов доклад и с него всъщност не успяхме единствено с него да се свържем. Опитваме по няколко начина и се надявам, тъй като следващата седмица предстои нашето, в нашия случай, най-голямо изложение за тази есен и подготовката тече в момента, да имаме яснота. Буквално се надявах вчера да стане, но днес или утре да имаме яснота, за да може другата седмица да се проведе при съответните мерки. Добре, вие отидохте и, как да се каже, заведохте там молба в Здравното министерство. И те какво ви казват? Официален отговор няма. Водих телефонен разговор с заместник министър. Днес имаше среща от Стопанска камера с другия заместник министър. Обяснен е проблема, защото в началото не беше ясно какъв е проблема, нали не сте затворени. Беше така, след като изяснихме за какво става въпрос, ми беше обяснено, нали, в случая на мен, че те не могат да променят нищо, докато не се промени доклада на главния здравен инспектор. Да, значи чакаме главния здравен инспектор, доктор Кунчев. Така, да... ако ни гледа, молбата ми е, моля ви, защото, как да кажа, и бизнеса, и съдбата на много хора зависи от това решение. Говориме за една фактическа, как да кажа, разминаване или просто допълнителна нужда от прецизиране, за да може да върват напред и да не спираме работа. А колко при всички случаи, нали, това, което и вие казахте, не е въпроса дали
някой ще си преименува събитието от изложение в базар. Да, за да влезе базар. В хипотезата да си напълни да, максимално. Базара е дефиницията еднопосочно вървене на пътеките, а по естество едно изложение не е нищо по-различно от един търговски обект. Дори при нас пътеките между щандовете са, бяха до сега 3 метра, в момента сме ги увеличили на 4 метра. Това в много търговски обекти нямате толкова широки пътеки, всеки може да погледне в особено малките магазини. Така че искаме просто да има еднакви правила за всички, а подготовката е на финална фаза, тирове с машини пристигат в момента, хранително-вкусовата промишленост, тя разчита на това изложение да си направи бизнеса. Подставяме един цял сектор под риск в момента, не само изложбения бизнес, но в случая в навечерието на това изложение. Надявам се, че ще успеете да влезете в контакт с властите, от които това зависи, и с доктор се надявам... Кунчев, с доцент Кунчев. Да? И... Колко зали са в България подобни? Имате ли представа, които са засегнати от тази неточност, да я наречем? Ами, в, като, как да кажа, изложбени центрове сме ние и Пловдивския панаир. В случая обаче конгресния бизнес е по-мащабен. Там почти всеки хотел, НДК, там повечето сме в сдружението, самите локации, всеки хотел разполага се зала за събитие. Благодаря за разговора. И аз ви благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.